Защо БСП не искат нови избори? Защо правителството е под въпрос? Отговорите от министъра на земеделието Иван Иванов. Въпросите, които всички българи задават. Защо, господин министър? С мен Мария Цънцарова. В неделя, веднага след централните новини. Добро утро! Тази неделя продължава с една тревожна информация, която засяга всеки от нас. Мръсният въздух отнема над 2 години от средната глобална продължителност на живота. И това се посочва в доклад на Института за енергийна политика към Чикагският университет. Този доклад беше публикуван тази седмица във вторник и ето още данни. Мръсният въздух съкращава живота малко повече от редовното тютюнопушене. Той носи над 3 пъти по-голям риск от употребата на алкохол и не безопасна вода и е 6 пъти по-опасен от този на ХИВ, СПИН и 89 пъти в сравнение с конфликтите и тероризма. Това са рискове, които стоят пред почти всеки от нас. Според доклада на Института за енергийна политика към Чикагския университет, цитирам, намаляването на замърсяването на въздуха би увеличило глобалната средна продължителност на живота от приблизително 72 на над 74 години. Ето за това е важно да пазим околната среда и най-важно въздуха. А ето най-важното за времето днес. Днес времето ще е слънчево и дори малко по-топло от вчера. След обед пак се очертават временни увеличения на облачността, но валежи са малко вероятни. Вятърът в страната е предимно слаб до умерен. Максималните температури ще са предимно между 25 и 30 градуса. В София около 25, в Пловдив 28 градуса и 24 максимална температура във Варна. И по нашето Черноморие е предимно слънчево. Там вятърът е до умерен. Максималните температури ще са между 22 и 26 градуса. А морската вода е точно за плаж около 22-23 градуса. До обед ще е слънчево и над планините. След обед се задава увеличение на облачността, но само на отделни места в планините ще превали дъжд. Вятърът е слаб до умерен, а максималните температури между 12 и 19 градуса. Погледи към времето през новата седмица. Утре ще е слънчево и малко по-топло. Във вторник усилване на вятъра до умерен и променлива облачност. След обед над планинските райони на Западна България не са изключени трайни превалявания. Към средата на седмицата ще е предимно слънчево. В сряда шансовете за валежи са малки, но от четвъртък се увеличава вероятността за краткотрайни следобедни превалявания с грамотевици. Пожелавам ви приятна неделя с BTV! Тази неделя продължава в студиото вече председателят на парламента в момента, Мирослав Иванов. Разговорът с него ще започне сега, след като всички ние си припомним моментите, които белязаха тази седмица. Сериозни политически трусове видяхме през последните дни. Толкова наситена беше седмицата от събития, от коментари и реакции, които очевидно ще обусловят дните ни през цялото лято. За всичко, което се случи, да видим сега. Ако депутатите се оплашим от мафията, как българите да бъдат смели? Разбирам, че господин Трифонов е нещо като Волдемор, който ви плаши всичките по неясна причина. Но тук сме се забрали заради председателя на Народното събрание все още, тъй като той видимо не просто нарушава правилника, а прави това, което му наредят. И да аплодираме господин Минчев. Но с омраза не може да се управлява. Дебатът не е толкова вероятно за оставката на господин Минчев, а за кризата. Но такова разрушително политическо озверяване, като това, което се случва в последните дни, не съм виждал. За 125, против 113, въздържал се 1. За мен беше чест. Уважаеми господин председател, Никола! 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 Никола!
И така, Никола Минчев отстъпи поста по правилник на Мирослав Иванов, заместник-председателя от Продължаваме промяната. Такмо той е човека, който ще трябва да води няколко ключови заседания през тази седмица. Дебатите и гласуването на вота на недоверие, избор на наследник на Никола Минчев, председател на Народното събрание, както и разговорите за това какъв бюджет ще имаме до края на годината. Мирослав Иванов е в студиото и ще отговаря на въпросите ни по тези всички политически събития сега. Здравейте! Здравейте! Как виждате отгоре своите колеги, народни представители, при всичките емоции, които всички ние пък проследихме в залата през седмицата? Тези дни бяха изключително емоционални за нас, за нашата парламентарна група, както и самите дебати и гласуването на освобождаването на господин Минчев като председател на Народното събрание, така и събитията, които се случиха след това. Спонтанния протест, на който няколко хиляди души дойдоха да изразят подкрепата си към него, към това, което правим. И с тези свои действия ни показаха, че ние вървим в правилната посока. За мен лично един от най-тежките дни като народен представител беше момента, в който разбрах, че е внесено искане за оставката на господин Минчев. Аз в този момент водих заседанието и се почувствах изключително неприятно от този факт. Защото господин Минчев е изключителен професионалист, той е изключително почтен човек и върши своите задължения изцяло в духа на парламентаризма и с огромно уважение към високия пост, който заемаше. Всъщност обаче искането на оставката на председателя на парламента е част от механизмите, опозицията да покаже своето недоверие към начина на ръководене на парламента. Така че от тази гледна точка предполагам, че не сте били много изненадани от това, което се случи. За мен искането на неговата оставка беше акт на един политически цинизъм, защото мотивите за искането за оставка са страничка и половина, подписите на народните представители са над 5 страници. Не можеш да искаш оставката на най-високия пост, на човека вземаш най-високия пост в страната с страничка и половина мотиви. Мотиви, които никой не излезе да аргументира с правни, с разумни аргументи. Господин Иванов, обаче всички някакси се обединиха около това, че това на практика е прелюдието към вота на недоверие, който искат и оставката на цялото правителство. Сега, вие доколко сте готов да останете на този пост, който правилника ви отрежда? Ами за мен тази позиция, този пост не е само цел. Аз ще остана на него до толкова, доколкото се налага и необходимо, за да може Народното събрание да извърша своята дейност. Но самия акт на внасяне на искането за оставка ясно показа сближаването между някои формации. Възраждане и ДПС, Има такъв народ и ГЕРБ. Последните месеци сме свидетели как Възраждане непрекъснато казва, че ДПС са червена линия, за ИТН на ГЕРБ бяха червена линия, а сега виждаме тези дебели червени линии много ясно прекрачени. И тези формации гласуват един, от те говорят в един глас. Много често забелязват и в кулаите как се събират техните лидери и обсъждат различни теми помежду си. Видяхме и различни конфигурации, в които пък ваши колеги обсъждат с ГЕРБ разни не знаем какви неща. Искам да кажа, че хората си говорят в кулаарите и това не е индикация за нищо. Разбира се, колегите трябва да си говорят, но на мен лично ми прави впечатление тази комуникация, дори в зала по време на гласувания, например съм виждал госпожа Атанасова, става, отива до групата на Възраждане, обсъждат нещо и виждаме как след това двете формации гласуват заедно. Така че има моменти, които са показателни в тази посока. Кога забелязахте, че вашият коалиционен партньор Има такъв народ, обсъжда или се сближава, както вие го казахте, с ГЕРБ? Ами първият момент беше явната конфронтация с останалите формации от управляваща коалиция по темата АПИ. Първите пари, които трябваше да бъдат отпуснати за АПИ, бяха първата сигнална лампа. Втората сигнална лампа беше отново, когато дойдохме до темата пари и финанси, когато се обсъждаха точките за актуализация на бюджета, който е внесен този месец, и когато отново ставаше дума за пари, които трябва да бъдат отпускани за АПИ. Министър Караджов е поискал над 6 милиарда лева за пътно строителство, което е абсолютен прецедент като сума и като цифра, която е искана за бюджет на АПИ. И когато това му беше, тези суми бяха отказани да бъдат дадени на
на случайни фирми и без контрол, както и без отчетност, както се искаше да се случи разходването на тези средства. Вместо това правителството поиска да ги даде на най-уязвимите групи, визирам пенсионерите и увеличаването на техните доходи. Тогава много умело бе активирана темата Република Северна Македония, като претекст, че това е причината има такъв народ да се оттегли от коалицията. Господин причината, Иванов, за съжаление, е друга и тя отчетливо се вижда. И това бе потвърдено от много от народните представители от има такъв народ, които се оттеглиха от тяхната група. Може ли да формулирате причината? Причината е финансов и материален интерес. Това е причината. Чий финансов и материален интерес? Не е решението за Република Северна Македония и обвиненията за действия, които съставляват национално предателство, които господин Петков е извършил. Няма такова нещо. Кой е човека, който има този финансов интерес или групата, която има този финансов интерес, а пък има такъв народ, са го отстоявали? Трябва да попитате министър Караджов, защо толкова държи тези пари да дойдат в неговото ведомство и защо той иска да ги разходва за пътно строителство. Сектор, в който за българското общество вече е ясно, че нещата не са чисти. Но той дава своите аргументи, посочва и обещания от правителството и гласуването в пленарната зала. И ако вие всичко това сте го виждали, защо трябваше Слави Трифонов да си изтегли министрите, за да ни кажете всички тежки обвинения в съмнения за корупция? Тоест, какво щеше да стане, как щяхте да защитите всичко това, ако Слави Трифонов не беше изтеглил министрите си? Те искат, ние казваме не. Така че ние не сме изневели на нашата позиция. Ние искаме посещност, прозрачност и отчетност при разходване на финансовия ресурс на страната. А не едни пари да бъдат изнасени с турби, както се случи преди няколко месеца по отношение на магистрала Хемус. Кой знае дали този сценарий нямаше да се повтори? Ние не сме чули преди този публичен раздор да казвате, че има липса на отчетност, че има липса на прозрачност в Министерството на Гроздан Караджов. Първата сума от 1 млрд. 200 млн, ако не се лъжа, искаше да бъде разходвана точно така, без отчетност и без прозрачност. И ние настоявахме да бъдат заложени клаузи, тази отчетност и прозрачност, точно така, да бъдат появени от антикорупционната комисия, да има санкции от Народното събрание. И тук беше първата конфронтация, защото колегите от има такъв народ не бяха съгласни за тази санкция от Народното събрание. И те наистина се бояха тя да не се случи. В крайна сметка успяхме да устоим националния интерес и те да бъдат заложени в решението, което приехме. Господин Иванов, към друга голяма тема от седмицата, която пък ще видим резултата от нея през следващата. Търговия с депутати. Това в общи линии ни каза и президента, и лидерите на опозицията, и доскорошния ви коалиционен партньор Слави Трифонов. Как вие наричате това търсене на подкрепа? Ами, за мен лично, на първо място, буди недоумение и така събужда неприятни чувства. Как президента започва да говори в един глас с ГЕРБ и с ДПС? Аз уважавам господин Радев. Той е добър президент. И за мен е странно как след като 2 години неговата риторика е против модела ГЕРБ. И когато тази коалиция се бори срещу модела ГЕРБ и се бори при обстоятелства, които са изключително тежки, фигурата на президента, който трябва да обединява, напротив, той не се явява като обединител, а изхождайки от големия си авторитет, се опитва допълнително да налива вода в мелницата на опозицията. Сега вие използвате аргумента на ГЕРБ по отношение на Румен Радев. Аз съм чувала точно тези думи да казва и Бойко Борисов и ГЕРБ, че той е разединител и че вместо да обединява, прави точно обратното. Аз коментирам последните действия на господин Радев. Дали има прилика с предишни събития, не мога да кажа, но изразих своето лично мнение. Откъде дойде това сближаване според вас на президента и това раздаличаване с опозиционните партии и това раздаличаване с вашата? Аз не твърдя, че има сближаване между господин Радев и опозицията. Аз казвам, че неговите действия, за съжаление, водят до това опозицията да постигне целта си, а именно да руши всеки ден частичка по частичка това правителство, което по своя същност е реформаторско
и се опитва действително да промени, да подмени един модел, който 15 години е граден. Модел, в който за 12 години не могат да се намерят пари за детска болница. 100 милиона са необходими за детска болница. От капитан Андреево България е ощетена с 200 милиона за 10 години. Ето ги парите за две детски болници. Но те ги няма заради модела ГЕРБ. Парите от Хемо се изнасяха в труби 53 милиона. Има ощетяване на бюджета по отношение невнесени данъци за хазарта от половин милиард. Разходвани милиарди за ремонт на пътища, огромната гордост на ГЕРБ са пътищата, които след една година приличат на швейцарско сирене. Ние искаме да променим този модел. И всеки, който казва, че ние не работим добре, ние не си вършим работата, не е честен пред българските граждани. Но да ви върна към това, което казва президентът. За това как търсите подкрепа, за да продължите да изпълнявате заявките, които сте дали. Ако ГЕРБ или ДПС, например, по същия начин водиха преговори с депутати, привличаха ги на своя страна, търговия ли щяхте да го наричате или отговорно поведение? Според мен те го правят. Какво имате да ни кажете по тази тема? Аз нямам абсолютно никакви доказателства, но съдейки от методите на опозицията, когато се в разгара на криза, може да си позволиш да спекулираш с цени на олио, с цени на горива, да отправяш откровени лъжи, в това число и аргументите за вота на недоверие, че България не се намира в добро финансово положение, когато финансовият министър на Германия казва, че България справя отлично в управлението на финансите. За мен това са абсолютни спекулации. А по отношение на привличането на подкрепа от депутати и от друга политическа сила, как ще го определите, ако не го правеше Продължаваме промяната, го правеше ГЕРБ, например? Госпожо Цънцева, аз ще се опитам ясно да го кажа на българските граждани. Ние не търгуваме депутати. Ние не искаме едни или други депутати да се присъединят към Продължаваме промяната. Ние искаме депутатите да гласуват по съвест и да отчитат това, което правителството прави, това всичко, което правителството се бори. Ние не искам нищо повече от това. Не обещаваме просто, не обещаваме каквито и да е финансови облаги. Ще успеете ли да привлечете още, колко мисля, че шестима са ви необходими, за да преодолеете вота на недоверие? Аз съм на мнение, че има почтени хора в Народното събрание. Вярвам, че те ще намерят сили, както господин Симеонов, който беше ваш гост преди малко, ще намерят сили в себе си действително да гласуват по съвестта. Господин Иванов, да изгледаме заедно, ви предлагам сега коментарите от вчерашния ден по темата Северна Македония. Добре, няма да ги изгледаме тогава. Нямаме такова видео, но в общи линии чухме критики. Сигурно съм, че и вие сте изгледали изявлението на Слави Трифонов, в което той казва, че е изобличен Кирил Петков, воденето на двойната политика по отношение на Северна Македония. Чухте и президента, който казва, че господин Петков не трябва да бъде куриер на решенията в Франция, а премиер. Какво следва в парламента? Една лъжа повторена много пъти, в случай няма да стане истина. За да се твърди, че господин Петков е предал националния интерес, той трябва да е поел някакъв ангажимент. Ангажимент от страна на България се поема чрез подписване на документ. Такъв не е подписан. Господин Петков на последните официални срещи е казал, че единствено Министерство на външните работи следва да коментира темата Република Северна Македония. И той на няколко пъти каза, че той няма да вземе решение без санкцията на Народното събрание. Като върховния орган, ние все пак сме парламентарна република. Как ще изглежда санкцията на Народното събрание? Моля ви да ни разкажете. Само вече имаме възможност да добавим в нашия разговор и коментарите, които обявих преди малко. Може министър-председателят да внася чуждо предложение без свое мнение. Той не е куриер, а премиер. В този документ се говори, забележете, за българско малцинство. А това е нещо, което ние като българи никога не сме приемали. Защото истината е, че в Северна Македония няма българско малцинство, а има българи. Ние, българите, не приемаме съществуването на македонски език, защото такъв език няма. Всички останали европейски държави ще го признаят, а пък на нас ще ни признаят, че ние не го признаваме. И така. Три пъти съм се извинила за тези думи, които пропуснахме първо да покажем, след това пуснахме на господин Иванов да се върнем към санкцията на парламента. Какво означава това?
българското правителство няма да поема никакви ангажименти без да бъде даден зелена светлина от Народното събрание. Как трябва да изглежда тази зелена светлина от Народното събрание? Чрез гласуване в зала. Тоест, да бъде прието решение, декларация, че се дава зелена светлина за действие на правителството. Да подпише един или друг документ. Тоест, френското предложение във варианта, в който ние го видим в някакъв официален вид, ще бъде входирано за одобрение в Народното събрание, така ли? Към момента то се намира в Комисията по външна политика. Комисията по външна политика от тук най-логичното нещо, което следва да направи, е да извика на изслушване министъра на външните работи, който следва да даде отчет на Народното събрание какво е свършено за тези 6 месеца и половина в посока преговори Република Северна Македония България, каква е договорната рамка такава, каквато те виждат. И вече самата комисия може да изследва да излезе с доклад какво и как се случва и може да бъде внесен проект за решение или декларация в Народното събрание, което вече самото Народно събрание да прецени дали да одобри или да отхвърли, дали да направи редакционни предложения или не. И по този начин да даде или не зелена светлина на премиера да подпише официален документ за вдигане на ветото. А в рамките на комисията, вашите колеги запознаха ли се с съдържанието на позицията и имате ли вие вече решение как да действате? Не мога да ви кажа, не съм обсъждал с колегите тази тема. Мисля, че заседанието ще бъде в четвъртък на комисията, така че имаме време до тогава. Но към момента нямам информация дори какво е съдържанието на самото предложение. Тоест, има такъв народ са категорични, няма да подкрепят това предложение. Продължаваме промяната, кога ще има своето решение? Пак казвам, към момента не мога да отговоря на този въпрос. Добре, и за да затворим разговора с това, което предстои през следващата седмица, ще има ли продължаваме промяната кандидат за председател на парламента? Ако има кандидатура за председател, тя ще бъде най-вероятно обща за коалицията. Това са разговори, които предстои да бъдат водени, тъй като тази седмица беше много наситена от към събития и от към емоции. На тези глава предполагам предстои да се свика коалиционен съвет, на който да се вземе решение дали ще бъде представена нова кандидатура за председател на Народното събрание. Чухме, че Ива Митева отказва да бъде номинирана. Вас, ако ви предложа, ще поемете ли тази тежест? Защото в момента това изглежда като тежест човек да води тези заседания, в които виждаме и физически срещи между депутатите, твърде близки. Госпожа Митева много удобно отказа след протестите. Интересно съвпадение. До тогава някак си тя не се беше разгърчила от този пост. Според мен лично си беше оставила вратичка да го поеме. Но може би на някои хора им липсва кураж. На мен кураж не ми липсва, но тази позиция за мен не е самоцел. Добре, благодаря ви за този разговор, Мирослав Иванов, човекът в чието ръце е в парламента в момента. Тази неделя продължава. Вижте как. Тази неделя с Мария Цънцарова. Когато свършат аргументите, идва детекторът на лъжата. Психологът Тодор Тодоров. Той е номиниран 3 пъти за най-добър треньор в света. Специално от Верона, Петя Дикова представя волейболната легенда Радостин Стойчев. В стола на мама сяда Алекс Раева. Специално от Лондон, виртуозният Васко Василев. Димитър Тасев за специалната награда за разследваща журналистика от Световната асоциация по спортна журналистика. Радиана Божикова ще ни заведе в сърцето на Анкара. За кучетата с любов. Боби Лазаров със съвети за настоящи и бъдещи стопани на домашни любимци. И специално за зрителите на тази неделя, Петя Дикова посреща едни от най-редките породи котки в света –